Здравейте, аз съм Мемо, това е Любо. Това е нашето първо видео. По принцип трябваше да снимам въпроси предизвикателства, само защото вие сте виновни. Ще снимаме само предизвикателства. И това видео се казва предизвикателство или да. Първото предизвикателство е да сложим лед в гащите. Майка ви шейба. Майка! Брат, ти си мъж, бе. Сядай си на гъза. Второто. Брат, имам чувство, че е такова, че... Майко, замръзнаха ми. О, се се скопал морд. Давай друго. Брат, това доста боли. Имам чувство, че се напикавам. Давай някакво такова, само че студен. Следващото предизвикателство е да се обадим на пицария и да поръчаме пица на грешен адрес. Добър ден. Пицария. Пицария. Искам да питам дали имате пица за диабетици. Защото аз съм диабетик и доктора ми каза, че не мога да ям нормална пица. Знаете ли откъде мога да се взема пица за диабетик? Хубаво, брат. Следващото предизвикателство е лейте сол в ръката. Брат, това ще търни се сега, защото... Сол в ръката, брат, не са соли. Да, добре. То първо сла солта е. Сой да има. Се едно, че рожден ден. Виж, брат. Аре, виж колко съм здрав. Не мога. Брат, това е боякишън. Ама смисъл още не усещам нищо. Брат, това някакви дупки ми прави в ръцете. Брат, това се нощи такова ти гърми пиратка. Ама не ми е гърмел, пе. Не знам дали... Мога да играя ръченица на това. Как се играе ръченица? Е така. Брат, така може да се даде 14 години. Аз не мога. Ай, стига толкова! Ай, че ми се на ръката! Брат, аз го фървам. Да. Предизвикни да кажем 10 неща, които не харесваме в другия. Думай аз да кажа 10 неща, които не харесвам теб и ти 10 неща, които не харесваш мен. Много се радуеш, брат. Много се радваш. Много се филмираш. И... много се точно човек. Още. Стига, ми, съжалявам. Много се ли гавиш? Добре, само 5 може би. Добре, вече. Значи, първото... Значи, брат, гледай сега. Значи, бах ти гадната кафела коса, много грозни очи, главата ми аж на каду. Имам чувство, че... Съвсем сигурно ти говоря. Имам чувство, че си спал с Снежанка, ама някаква така циганка кошарка. И такова избръсителността, защото си като... Как, брат, избръсна? Защото си като кошар след дъждовен ден. Барни го, да. Барни го изчинява. Няма. Брат, имаш ли си? Ти си гей. Негър. Ти си гей. Баница. Ти си гей. Негър. Лицо стой с шокът. Свирка. Сладолет. Ти си гей. Ще ми прави свирка. Не, ти си гей. Аз ще си правя свирка. Ти си гей. Цигара. Ти. Аз. Ти. Ти ще ми духаш. Брат, не мога да забия. Ти си гей. Свирка. Ти на мен ще прави свирка. Да ти правя свирка. Да ме гримираш. Ти си гей. Аз съм гей.
Добре, щупих мишката. Щупих мишката. Ебай се. Следващото. Играйте кючек на терасата, погащи и пейте. Браво е, мадафак. Ма няма как да се има терасата. Ще прасна кючека и сега. Пусти кючек, брат. Пускай, Сашко! Майко много мазен. Гримираме и след смисъл трябва да се гримираме с затворени очи, ти гримираш мен с затворени очи, аз те затворени очи и след това си направим селфи. Добре. Да. Къде съм по дяволите? I'm going places. Ти си. Добре, брат, сега ще виж. Мазни, че те цапа по джуките, брат. Добре, чакай къде те лицето. Майната ти! Кажи ми по зъбите. Може малко други гримове, да? Време как звукета. Чакай сега. Не викна сестрата да сними с него. Аз се чувствам като един ски войс.